Годините бяха трудни. Налота на лиците драстично спадна. Техническия състав прави всичко възможно да поддържа тези самолети в летателна годност. Така че нашето участие днес на този парад е много добра символика и показва, че българските военновъздушни сили са на своето място 24 часа в денонощието. Не са загубили своите способности. Надявам се, че този полет ще разпали пламък в душите на по-младото поколение от нас, да се престрашат да постъпят в българската армия или в частност ВВС, т.е. да последват нашите стъпки. Това е моето желание.